разходка след така наречената нова година. Къде? В Тесалоники. Тесалоники. Не знам как го казвам. Разбира се, черен той е празник, честния мошеник, демонстративно като първи демон напусна, усамоти се и излезе в пространството на сънищата. Тази сутрин от 4:30-5 часа няколко пъти се будих. Заслушвах се в шума. Искаше ми се да изляза и да направя някакво подобно филмче за Солун. Където не се чувствах много комфортно до тази сутрин, в която всичко беше отминало. Господарката се прибра към 4 часа. Супер доволна. Не е имало никакви фойерверки. Не е имало никакво крещене, викане, тресканици. Много приятна. Вечер се изкарали. В ресторанта, където имам само гръцка музика, никаква друга. И две песни на Слави Трифонов, вероятно пуснати заради българите там. Български коли. Много български коли. Дотасли до тук, да избягат от шума и от простащината на село Глупогледец или да я пренесат тук, където определено простащината е по-малко. Радвам се на комшиите гърци, затова, че успяват да съществуват по този по-хармоничен начин, отколкото ние. Всичко е изпокапало. Уморение от празнуване. Шум, трясъци. Вижте как е направен паркинга. Интересно. Не, че и тук има кръци, българи. Да, малко прекалявам. Ама трудно мога да предам мисли, чувства и усещания по един телефон. Всъщност аз ги излъчвам, но дали вие ги усещате? Днес след малко пали на моторехтите. Погледнете небето. Вчера това куче, което го видях, ще има го, няма да го бездомно куче, облечено с дрехичка, спеше на едно място на тротуара, а друго куче, което спеше тезми в момента, в който
го погледнах и му дадах знак, че го харесвам. И като ми скочи, и като пътър ми се радва, и хората не могат да изразят по подобен начин радостта си от това, че някой ги е забелязал, че някой му обърнал внимание. Хората дали имат радост, която да изразят, или се учат? Дали се учиме да изразяваме радостта си по един разбираем, приемлив, взривен начин, като фойерверк, който гръмва някъде и осветява наоколо всичко с радост, с добро чувство и с нежност. Много нежност имах вчера и тази сутрин. Ако усещате нежността ми в гласа, то тя е за всички вас. Разбира се, не мога да ви кажа всичко, което мисля и усещам, но колкото може толкова. Ще се приближа до морето. Ще ви покажа и ресторанта, в който вчера бяхме арестувани по това време, вечерта, по време на празника. На светло нещата не са такива, каквито са на тъмно. Всъщност светло и тъмно, това са нашите понятия, на нашите несъвършени очи, с които гледаме. Ето го ресторанта. Всичко е прибрано вътре. Чисто. Будна. Отваря. Вътре има хора. Това е ресторанта. Улицата е чиста. Знаете ли колко хора вчера исках да снимам, които вечерта прибираха бокуци, събираха бокуци, млади хора. Неразни дъртофели, стринки, тъпки и развалини, а млади хора. И за разлика от нас, които само може да правим бокуци, в това число и ментални. Ментални, умствени. Робот с вред. И още един. Ето го чистача, който чисти. Приемете, че сме роботи, които обаче са не такива роботи, като те, които правим хората, а роботи, които правят роботи, които правят хората. Роботи, които може да излъчваме не само по молефона или телефона, съобщение с нещо, че не излъчваме. Може да излъчваме в
наличен диапазон енергиен и информационен. В облака на усещанията, в облака на мислите, небе с облаци. Мяу! Какво хубаво дравче! На него му е студено. Или ако му е студено, не си казва вечно зелено. Морето. Бих оприличил и няма да бъда първия. Бога ми слънцето. Морето с нашите чувства бих оприличил и няма да съм първия. Ветреца с нашите мисли. Колко повече е атмосферата и мисления свят, отколкото чувствата, които ни вълнуват. Разни тук са си излегнали. Никое време в този план. Патка излетя. Тесалоники. Теса. Би трябвало да е 4. Не знам. Заради вчера. Днес ми е хубаво. И предавам ви всички тези усещания на вас, които усещате това. Ми то няма буклуци. Как така? Колко много неща сме могли да научим от гърци. Явно храна за гълби или за нещо друго. Ето остава я. Няма да го безпокоиме. Не знам, не виждам птици наоколо, които да храни. Но може би ще дойдат. А може и да е за него. Не се чувствах добре, обаче сега се чувствам добре. Защото слънцето ме огрява. Вижте как се отразява в хиляди слънца. Това е отражение на слънцето. Отражението на слънцето не е отражение. Това е отражение, но всъщност не е никакво слънце. Живеем в света на отраженията от някой друг свят.
си погалиме едно дърво. Ето така го погалваме. Ще погалим и друго дърво да не се сърди, да не ревнува. А те си комуникират през корените, да знаете. Да, и сега, ето като ще погалим чрез тях всички дървета. Двама мигранти. Тук още обидаха. Излизаме извън пристанището. Гърция. Солун. Те са луники. Не са ги откраднали тея. Ето, вижте. Мога да ги откранат, обаче не са ги откранали. Място за угарки. Излъчих ви и може би това ще е последното, което ще излъча от тук. Един град, който не ми харесваше. Но сега се смятам, че съм сбъркал. Вчера бурен, днеска тих. Вижте колите как са спряли на страни от бус лентата. Ей! Е така сме ние посадени тук. В сексия. В сексиите на собствените си представи и собствените си илюзии, които може да не са собствени наши, не знам. Защото имам чувството, че довлекаха моята саксия до тук, без да искам това, без да желая. Това сигурно е счупано вчера. Драги мили, мои съселени и съселенки, приемете моето добро, приятно настроение. Вижте безкрайното небе. Погалвам ви по челото, по косата, така както често посягам и погалвам внук си. И свикам дали той, дали ние. Ей, колко мога да ви приказвам, ама защо да ви го приказвам? Говори се за сродни души и аз се оглеждам.
да видя някоя сродна душа и най-вероятно ги виждам, но съм слеп. В Библията има един текст, който казва: той не дойде за всички, той дойде за хората си. Сега това хората си, това е много относително понятие. И дали ние сме в хората му или не, това вече е въпрос на личен усет. Хей! Никой не ми отговаря. От кои съм? Кой ще ми отговори на мен? Важното е, че слънцето ме грее, че се чувствам добре, че се чувстваме добре, защото не може само аз да се чувствам добре. Смирнов. Приятен ден от Солун, Тесалоники, един вече приятен град с приятни хора. Тих и зелен. След новата година.